Здравейте, приятели! Аз днес смятам да ви покажа как се инсталират драйвери на видеокарта от NVIDIA. Вие може би се чуете какво са това драйвери. Не ви говоря за коли, говоря ви за едни неща в видеокартите, примерно нещата, с които работят видеокартите, които се инсталират и обновяват. И така, днеска ще обновявам драйвери от видеокарта NVIDIA. Надявам се да ви хареса. За какво са нужни драйверите? Драйверите са нужни за това, за да добиете по-голяма производителност на видеокартата си. Затова са нужни драйверите. NVIDIA пускат драйвери, когато някоя игра има обновление, обичайно или нещо такова. Защото в тази игра стават някакви обновления и FPS-а може да ви падне. Заради това днес ще ви покажа как да се инсталират драйвери. Какво първо трябва да се направи, за да инсталирате драйвери? Първо трябва да видим модел на видеокарта ви. Влизаме ето тук в диспетчера на устройството. Влизаме в видеокарти. Сега, както виждаме, моята видеокарта е GeForce RTX 2070 Super. До момента е добре. Влизам тук. Сега тук NVIDIA Drivers. Нямам преди под драйвери коли. Те трябва да се инсталират. The Noin Drivers. И тук избирате нещата на видеокарта. Чакай, искам да... Моята видеокарта е GeForce. Цъкам GeForce. Моето поколение на видеокарта е 20 Celeste. Не 20 Celeste ноутбук, защото ноутбук е преносим компютър или лаптоп. Ако вашия модел не е 20 или 30, тогава вие тук трябва да търсите драйверите. Ще ви дам пример. Моята видеокарта старта на предишния ми лаптоп беше GeForce 820M Celeste Notebook. Ще ви покажа и избирам сега. Това е поколението на моята видеокарта 800 Celeste Notebook. На вас видеокарта може да е друга. Моята стара видеокарта е GeForce 820M, но драйверите няма да станат, понеже не е за тази видеокарта. Избирам 20-то поколение видеокарта. Вашата карта може да не е GeForce, а може да е Titan, NVIDIA, RTX или още тем подобни. Да, драйвери Game Ready. Windows 10 64 битна. Може би се чуете как мога да се види битността на системата. Драйвера може да не ви стане, ако не знаете битността на системата. Влизате в този компютър, цъкате с лявото копче на мишката, свойства и то ви праща тук в настройки. И тук ще ви влезе 64 битова операционна система. Значи моята е 64 битна. Драйвер Game Ready или Studio Driver, с каквито искате. Game Ready са повече за игри, ще имат по-голяма производителност в игрите. И езика го определя автоматично. Цъкате търсене. И тук ще ви излезе драйвера. Каква версия, кога е издаден, кога е такова. Драйвера сега е 46089. Но аз няма да го инсталирам, защото аз вече имам този драйвер. Аз съм го инсталирал. Влизам в диспетчер, влизам в NVIDIA Control Panel. И ето тук ми излиза версията на драйвера 46089. Мога да го закрия това. Втория опит за инсталиране на драйвера е: излизате от това. Тук пишете, след че не съм сменил клавиатурата,
GeForce Experience. Това е автоматичен инсталатор на драйвери. Влизате тук. Най-добре е да инсталирате тия неща от официалните сайтове и драйверите официално. Най-горния видяхте го. И GeForce Experience. И цъкате тук Done и Now. Ето цъкате. Аз няма да го правя, защото GeForce Experience на мен ми е инсталиран. Ето го тук. Отварям тук GeForce Experience и влизате в настройки, настройвате си всичко, но преди това се регистрирате естествено и вече сте готови. Драйверите автоматично ще ви се инсталират, ако не сте ги инсталирали. Гледайте, GeForce Experience ми определя всичко тук. Видеокарта, версията, всичко. Аз инсталирах предишния път драйвера от GeForce Experience. Аз съм инсталирал последна версия, заради това не ми дава да инсталирам нов драйвер. И повтарям, не можете да инсталирате драйвери за други видеокарти. Добре, това беше всичко от мен. Pro 2000 Симеон. Абонирайте се, чупете лайк бутона и до следващия път. Бай-бай и до нови срещи!